супена лъжица кисело мляко, Тъй. една кафяна лъжичка хлябна сода, разбита с киселото мляко. Как да се каже, че е женско? Сода. Това е женско куче, прави секс с кукла. Добре, айде, нататък. Една чайна чаша захар. Айде, Чакай, че тук се... айде перлагас. Добре, ма. Айде и друго. И брашно. Айде стане месецето. Да. Правилно съм го записала, майка ни харесва. Защото деви да разбирам яйцето с захарта и то направо, не знам, нещо много странно такова. Сега прибря мляко, сигурно. Защото е много захарта, пък е само едно яйцето. Да. Айде, те там да ще Ама бъде. като сложиш киселото мляко, като сложиш и мазнината, ти остава. Да. Ами ако нямам амоняк, мога ли какво мога да използвам? Нищо, ела ще дам. Не. Няма коравики, няма да правим това. Ама аз съм направил коравин цяла тенджера. Не ми воено. Ама голяма. Ще ви не се притесняйте. Той го пуска от тук, човек. Сиян тук снима перла с такова с нейната играчка. Ама ако искаш от тия сладки с вилицата, може да